Агресията и любовта са двете водещи емоции при мен, когато правя музика. Честно казано, не успявам да ги съчетая. Казвам се Деян Димитров, на 33 от Ямбол, артистичният ми псевдоним е ЧПК. Представям българския рап с елементи на разсъждение. Намираме се на сета за видеото на новото им парче "Сам съм, други няма". В лириките на песента става дума за самота, като идеята дойде от личния ми живот и от усещанията ми като артист. Даже за ден майка ми дори ми се обади по телефона, като си говорихме, да ми каже, нали, че едва ли няма ли спира си занимаваш с музика. Последното парче с видео, което пуснах, "Скъпо удоволствие", настроението е тотално различно от това, което е тук в "Сам съм, други няма". Тук предимно се залага повече на агресия, не успявам да съчетая агресията и любовта. Искам просто музиката ми да е силно емоционална.